И здравейте, драги дами и господа, радиослушатели, видеослушатели, и това е Уидъра на Ghost MC, който гледа натам. И днес ще играем с нашия приятел, който се казва Сатаната БГ, а иначе канал му е Патладжана БГ. Здравейте! Ги. Днес ще играем Skywars и евентуално Egg Wars. За моя канал мисля, че ти обясни абсолютно всичко, така че окей. Чакай само да видя дали снимам. Добре. Защото... Щом като малко ми изпича, значи снимам. Чакай. Това ми е... Добре, значи Ghost MC. И аз викам да влизаме. О, спича малко. F3. Е така. Е, тук има само едно место. Ела на тима. Евентуално. Така или иначе ще бъдем тим. Ела на autojoin. Ела на autojoin. Не бе, виж бе, бе! Къде? Ето тук виж горе има имаше 12 от 6, от 16. Те си играят. Знаеш колко са му, бе? Е така, бързо, е така. Е така. Шаев. Да, бе, почна. О, тим даже. Виждам та. Виж го той до теб, къде се стикват. Здравей. Ето му. Ой, Ой, как щях да падна на... Доста толкова ли ще търват всички неща, да ми остане нищо. О, дома, меч! Ето ти. Кирка, белицка. Доста пана толкова е тъп, че ще ми остави 2 честа. Бла. Може ли да побудна съседица? Не! Биха ме! Убиха ли те, бе? Биха ме. Верно ли, бе? Някакви рушери така. Аз обирам абсолютно всичко от често, каквото стане. Къде си е? Да то спектейтвам. Умираш! О, тос. Те спаси. Много си добър, е. Аплодисменти за Сатаната БГ. Аплодисменти. Значи на брадвата цъкаш първото. Форест. Ей, стой! Ех, той при тебе. Въй. Аре да си тронем тиммейтовете и да станем ние тиммейтове, искаш? Айде. Когато те сприят път, ние... Чакай да му крадам. О, болчки. Някакви направо се секоха. Някакви хакерчета. Кой е, умря ли, бе? Хакерчета, бе, то са били свързани. Тия. Ама аз как да се кача, мой? Ето ли. Не знам, мой. Ти умря ли? Спектейтвам те, само това ще ти кажа. Его е наше. Да не паднеш. Няма. Илатка! Значи хора, извинявайте, ако аудиото ми е пак толкова слабо. Не! Гледай го! То сме бил от 1000 блокчета! Yes, умря! Ела, значи, тук е драгонисте на брадвичката. Драгонисте. Знам, че съм драгон. Виждам те пак. Защо трябва да сме един до друг, но не може да сме... Не сме точно един до друг. Не. Да, не сме един до друг. Значи правим път към... сме близко, ама не може да сме заедно. Значи правим към 8S правим път. Чули? Да. Да ги дабъл тронаме. Обирай всичко. Къде си? Така.
Яко работки. Така, не, те са по-добре. Само спомням, че аз имам някаква фул броня. Каква? От летър и от чейн. Добре, компаса е така. Така. Манчета, блокчетата. Гапа ти бе, не мога да си взема едно дърво от тебе. Аз имам 16 блоковици. Гледайте аз как ръшва бързо е. Шпай. Викаш, най-трудно е. Абе, кое е по-добре? В смисъл, летър броня или броня броня? Ана! Голд. Аре! Умирам! Много съм добър. Умря ли бе? Умрях. Като куче. Как ще остане на едно хелт? Але, не си прави... Круме, отзад, може би ще идват. За тебе! Криса, искаш да там бутне. Прави път по-добре. Там биеш някакъв... О, тос как си го... Това нашия е много умен бе. Да бе. А ти... Идват! Звъйцата, бързо! Ще останеш на половин сърце. Идват, бията. Вой! Тос как те отметна? Бързо! Те са в игра. Soul Teams, Candy Teams. Ела на каса, второто. Виждам та пак не си до мене. Бърни се. Къде си бе? Етката е заради тебе. В момента чупиш надолу блокче, нали? Аз в момента чупа надолу блокче. Окей, обърни се. Обърнах се. Не бе, нищо. Не си до мене, брат. Не съм. Не си. Преседнал съм. Ето и сутър трябва Не да си бе, човек. Някакъв гръмна, ама жестоко. Аз тук имам някаква мизерна броня. То само... Не само тия честове са. Нямам и никакви блокчета. О, аз имам блокче. Пропуснах то. Ръшват ма! Ръшвате! Добър съм! Умре! Ана! Вой, то сколко ме убие! Пак ли? Ето къде ще играе. Не бе, стой. Лефни бързо! Що? What? Защото тук... то са по трима играчи. Не, защото тук намерих един... як сервер. Ми няма да лефа, човек. Так му се направи хайран меч. Окей. Ха! I think you're Значи аз повярвам, че голд бронята е по-добра от летъра, честно ти кажа. Не!
Какво е, брат? Иска да ма тронат яко със лава. Ес, бе! Never mind. Така, долу последно блокче ли е? Последно блокче. Какво съм толкова стъпчен? Не! Добре, бе, нали бях шифнал, бе? Ко? Не знам какво стана. Ей, тук ще играем. Teams. Добре, бях шифнал, що стана тъй? Не знам. Хора, не знам, че съм налабен, не ме обиждайте. При мен е същото. Аре, бе. Ще имаш ти... Chain armor или golden armor? Chain. Бата, човек, имало е трети чест на нашия, на моя остров. Май. Не знам. Не. Малика ще да падна. Викаш как всяк се изръса като куче. Не! Добре, бе! Какво става с шифта, бе? Втори път падам така. Шифтата мраза. Точно така, точно така. Rage quit. Толкова слаб не съм да рейдж квитна. Повярвах ти. Един път, когато играхме аз и Пава. Викаш, че не си... Това беше... Я кога... хакер. Това беше далечната 2016 година. Да. What? Знаеш кой е? Тъпо ми е без тебе. Ти играеш ли още? Не, бъгнах се. Flying is not enabled in this server, много ясно. Мисля да се взривя с TNT. Skywars. Аз съм на Skywars, ти къде си? Аз съм на AutoJoin. Чакай, сега ще умра. Добре. Аз съм на лобито на Skywars. Аз съм на AutoJoin, виж ма. Аз съм главата на AutoJoin. Ето му. Така, значи, плей, първото. Разгеле! Аз обирам един чест отдолу, ти обери другите, окей? Ще видим. Чакай, аз ти обирай честовете, щупа листата тук, да не идват. Окей. Да не рушват толкова бързо. Чупи. Don't rushing us. Да имаме поне време да ги видим. Чай да ми се спя по половината, че сестра ми ще влезе да снимам клип. Не, ако има страда. Не умирай. Няма. Падна саплинг. Черпи нещо. Викам аз. Ела тука. Обрах всичките честове. Целите, ела. Окей, ето ма. Вземи това. Тогава ще ма нямаш, така че вземи това. Скри се! Не! От другата страна ни ръчна. Убиха макът момичета! От
другата страна ни ръчнаха, май. Значи, виждаш ли това? Не, той е... Ето, виждаш ли Дуарвен? Виждаш ли Дуарвен? Жълто. Влизай. Тим. Моля се. Пак не съм с тебе. Ти си самичък, нали? Не. Има някакъв пич с всяко скин. Седем, 9, 5, 4, 3, 2, 1. Дос има болче. Ето лък. Стрели. Също. Ние с Дос майче чакаме рефил. Тук го блъскаме ябко. Ние тук с моя се... Майко мила, как така цъкнах 10 готове. Дос как ги... Фърлих си Regeneration, това за хелфа, нали? Където те регенва. Си го фърлих, човек, без да искам. И дори не ни оцелих. Благодариш ли? Да, без. Викаш. Това без. Знаем, че сме равни на листите. Точно така, точно така. Тоест ще го целя... Толкова сме бедни, че дори ще се правим пъти с дърт. Кой И той не е така. Кой настреля, бе? Ето си има болч. Да, бе, някакъв посред има болче, бе. Да убия ли? Шифни. Знам те къде си, Мишко. Никой не знае къде съм, брат. Nobody. Много лесно ще ме намери. Виждаш ли, аз съм пред теб. Не ме уби, бе, моля те. Запали ма! Значи, толкова си смотан да ме удари да... Толкова стъпи хора има по някакъв. Аз и още един останахме. Сега ще го кажа къде е. От другата страна. На другата такова. Той ще си бе. Ето, къде е енчантинга по средата? Ето, виж ли го? Леко. Давай. Стой. Дай. Мама, толкова меч имаше, бе. Енчантинг. Виж ли това? Драгони се. Бързо. Yes. Пак сме двамата. Как? Вижте скина, бе. Да, бе, знам, смени си го. Напиши на кой на скин и пишеш името на човек, който искаш да ти е скина. Мой на It's Jerry. Ой, как ще да се изрази сега? После. Така тинтито. Ти го взе. Взех даймонда, защото съм. Меч, спит.
Пантки. Кой има така? Вземи брадвичката. Ти имаш ли? Да. Имам кожа. Оп, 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 оп. Стой. Fire charge, fireball ли са или просто запалваш огън? Запалваш огън. След. Ела тука, ела тука за regeneration. Аз имам ръже. Как ми фърга бокуците, като са някакво прасе, бе. Не! Зомби ли? Ага. Вой! Не ме ще убие, бе! Взе глас. Дай ми две таковс. А ти си направя клечки. Си направя мечка. Да взема санд за блокчета. Не е така. I'm an Iron Man. Ей, тук има компас. Чакай! Чакай, как отиде там, бе? Някаква манджа имаш? Ей, тук има каменен меч. Не! Зако? Летай. О, бой! О, то попадна в The Void. Амале! Ти ли падна? Да, човек, аз си мисля, че е свободно и можеше да ни сложи TNT, ама не. Ах, тес. Обиде ги, бе. Сави, точно. Кажи здрасти. Аз те си искам да умиргат. Сан! Дано да имаш повече сан. Ау! Двой! Биха май мазя! Форест. Бакставари! Бързо, Вой! Форест, чули. Да, аз съм вътре. Ама с кое играя? Майче самичка играя. Вие играете вече, аз не съм влезнал. Прави паркура, там има един паркур. Има паркур. Послушай такова, ще играме с една игра, ще слушаме такова, чуля. Окей. Където с паркур. Там има едни такос. Да, видях. Една... Видях го. Абе, сеща там. Някой? Рушна ли ме? Не. Това е добре. Аз тук се мъча с един. Измислям паркур. Изи паркур, изи лайф. Онлайн там не става толкова много изи. Тук къде сте? До някъде някакво... Нещо. Вой! Твоята леля. Някакъв самоубит. Паднах. Дай сега втори опит. Мен принцип много обичам паркурите, ама не съм настъпил. Аз не обичам паркури и тук ще щяха да ме метнат. Не обичаш паркур? Не обичам. Ама аз не съм добър, ти сигурно си добър. Много спитка.
Не, аре не с такова, ами да направим едно състезание на паркур, смисъл, кой по-надалеч ще стигне. Ко стана тука, бе? То сгръмна половината мит. Какво гръмна? Половината мит. О, човек като паднеш в навойда на паркура и те връща на същото блокче. О, значи то не е бил хак. Не, защо си направих каска, бе? Да, пак. Аз... Вече наистина. Вече наистина да правим този паркур. Ти да ще излезеш ли? Може би. Казвам, питам те пред хората, разбират какъв маняк си човек. Зомби, в смисъл. Никога не излизаш се пред компютъра. Да видят техния любим сукарев от Гъга Брос. Много добър, много добър. Тук една мацка прави паркур с мене. Най-накрая победих. Давай, аз правя паркур. Не, Къде си, бе? при началото на паркура. Къде си? Как къде си? Моля да пади на блокчето, моля те. Yes. Виждаш ли на мене? Давай. Гледай сега как ще... Аре! Ти не можеш първото блокче ли да минеш, бе? А? Тачев, Какво? още първото блокче ли не мога минеш? Мина го вече! Много лагиш, много си лаги звука преди малко. Аре, бе. О! Аре, пак ли падна, бе? Ето не може да скоча. Къде си, бе, човек? Аз съм те виждал. Паднах. И ми стои така. О, колко съм абен. Добре, скарам от цървена. Е така, че свършвам клипа. Хора, дано да ви е харесал. Ако ви е харесал, лекнете, ударете един лек. Абонирайте се. Аз знам, че съм слаб на Skywars, но какво да направя? И ще се видим в следващия епизод. Аз също не съм спрял клипа. Окей. Ще направя този паркур. Като падна от паркура, тогава спирам. Паднах в вода, така че още няма да спра. Нон-стоп. Пак паднах в вода. Първия път мами върза. Disconnect. Махна ли се? Ага, и... Добре. Бой... Готов ли ти е първия клип? Сега ще го видя. О, хора, вижте докъде... Фак, човек, да не кажа нещо. Добре, хора, това ще е за това. Ако ви е харесало, ударете си лайк, абонирайте се. Така се абонирайте и за канала, да се да го направили, все още, ля-ля-ля-ля.